ден! Добър ден! Добър ден! Ако искате... Добър ден! Какво ще желаете? Ще желаваме един голям чук. Имате ли за наковаване на бидони? Трябва ми средно колело за четвъртото движение на петата предавка. Какво ще ми предложите? Ето, заповядайте, ето тия там са най-добрите от този ред. Са... Най-добрите? Те са най-добрите. О, тук е елате. Елате сега. Моли. Добрите! Номер едно! В момента сме в магазин Вело Сити и... Вело си и аз, той също. И аз. И сглобяваме напречни части на надлъжни ширини. Ето, тук имаме вафла тип какао. Вафла, винкел. И след малко почваме да определяме жизнения мащаб на инфраструктурата на ето тези колела, които благодарение на собствения ми чук бяха изчукани толкова. Лайк! Ето, благодарение на този чук, хиляди жени бяха изчукани безпогрешно. Кво е това колело тук? Оставено е за ремонт? О, не, човече, това е най-модерното колело, съществуващо в безбрачието на всички извън мащабни начала, човече. Нека да обясня за драги зрители, имаме 5 вида каски от по 4 модела. Всяка разцветка има 3 разновидности, 4 контраста и 5 различни нюанса. Имам якета за вас, хора. Започваме от най-начетените. Фирма Полигрифон. Полигрифон с малък микрофон. Ето, фирмата Чичо Фи Бике Ко. Ето, започваме пак. Чичо Фи Бике Ко. Ето това як е тук, дългия го е носил 3 седмици и половина. Чичо Фи Бай Ко. Следващото ето. Да, тениска съм я препотил 3 пъти, 2 пъти съм я правил, четвъртото. Нека обърнем внимание на следващия каданс. Оле, артикулетна штампа, тази тениска, лого. Запечели ето, първо за място. За най-добрите дебелаци спечелили първо място в конкурса по отслабване. Следващата фанела, ето Чичо Фи Бике Ко. Ето. Фи Бай Ко. Фанелка за Садо Мазо, ето. S&M за желаящите. Мазо. Сада, мазо! Ето го и тъшекообразния орел преобладаващ в собствени води. Много просто, има, просто имаме страхотен асортимент от разновидности. Най-щастливия момент, обрата на соп... Ето. Тези BM хипсове са от до, от първия до последния. Всичките са перфектни. Казвам на вас, драгите зрители, че ако посетите магазин Велосип, това ще е най-добрата поръчка, която може да направите и един хубав подарък за вашето дете, което започва да кара BMX в начална възраст. Благодаря за вниманието! Добър ден! Добър ден! В момента се намираме пред един от най-добрите. Не може да кажем дори, че е един от, а той е най-големият магазин. И най-добрият за... магазин за вело асортименти и тем подобни всякакви принадлежности. Само ще ви помоля, така нали днес забравих да се обръсна и съм дошъл с косматите крака, да не ме снимате по-надолу от лицето. Ето това е магазина, само така да паркирам, че идвам с колелото. Помогни ми малко. А така. Тук леко, вратата. А така, заповядайте. Само алармата, момент. Така, ето това е нашето место.
Драги господа, може от тук да заповядате, имаме всякакви форми на мишки, пишки, превключвачи, мревключвачи, шишенца, мишенца, курмила, мурмила. Ето сега да ви запознае с основните неща на магазина, нали? Богат асортимент от асортименти. Ето. Няма никой да ви менти, не са от мента, асортимента. Така, ето колела за всякакъв тип хора, като започваме от самотници до безбрачни консултанти и бездетни майки, до приятелите на пистолетите, револверите и, както се казва, водачите в обществото. Нали, така. Предлагаме също така всякакви видове обръчи. Спортни, горски, спортни, горски, спортни, още повече. Нека само да уточним, ако може, тези гуми по принцип така са направени, че могат да станат за всяко едно от тези колела. Това е направо невероятно, не знаем как го правят, но успяват. Всяко едно нещо може да го сложиш на всяко едно колело, по всяко едно определено време. Добре, че колегата е толкова тактичен и съобразява да каже всяка една моя дума преди да я казал. А ако я каже, пак ще я потреца по четвъртия. Нека сега минем към детския асортимент на колела. Като започнем от най-малка детска възраст. Говорим още за футробата на майките. Да. Имаме дори такива за футробата на бащите. Ето, това е колело вече за малко по-големи деца, които знаят на къде са тръгнали. Но не знаят, нали, къде да седнат. Ето. Така, още хиляди гуми, които стават, нали, както да кажем, и за тези неща, стават и за другите. Ето, това е нашето чучело манекен. Лоли. Има сомбреро, соната и сомбиер. Това е нашият пистолет модел. Бойк! Не чупи. Той е с... Да, ето, искам само, ако можете. Различни скорости. Има си много страхотен черен гилделин. Скоростите се превключват по емблематичен начин на тройна и висша основа. Ако искаш, може да продължиш с нашия колега, ако не ляга, може да става. В коя изложбена зала продължаваме само, колега? Тук продължаваме в шоурумът на Velocity. Страхотно! Нямах търпение да стигнем до тук. И ето, не знам просто от кое колело да започна, защото всичките са на такава основа, че няма лошо колело тук на този ред. Има само разноцветно колело. Няма лошо колело тук, хора, да знаете. Просто магазин Velocity е за най-добрите. Най-добрите тенденции в дизайна, колела, велосипеди и тротинетки. Друго, което мога да добавя е... Точно тези материали. Имаме нов тип заглушители. Самоендокефална ебачка. Нов тип презервативи с резервуарче. Незапълващо се. Предлагаме също така абсолютно пълна гама от цветове тапи за газо. Предлагаме педали. За всеки страх, вкус, за всички педали. За гейове, за транссексуални, метросексуално, за Дейвид и за Сиско. Нека сега да обърнем малко по-голямо внимание на малко по нашата част от нещата на най-интересната част от магазин. Ето. Тъй наречените колела или велосипеди BMX. Препоръчват се за деца от най-малка възраст до деца от най-голяма възраст. Стадии, над растеж. Едни от нашите деца са горе-долу на по 120 години, все още продължават да карат колела като това, това, това или това. Някой дори карат това.
Да, те са от малко по-възрастните, които вече не могат да криволевичат и стъпват на десна. Този модел BMX вече е от съвсем ново поколение, което не смята предните степенки за нужни. Както виждате, те липсват. Има само нов вид инжектокляктурни задни за степенки. За привържениците, за големите привърженици на алкохол. На крайно левите полисни дейности. И мога да уточня, че тук също предлагаме и богат асортимент от разокомплектовани колела. Това примерно е рамката на Гари Рос. Той е стъпил два пъти на Луната, благодарение на нея. Успял е да прескочи три пъти земното кълбо и се озовал на Луната. Ето това е върха на производството. Ако искате повече информация, моля, влезте на три пъти W, веднъж точка, веднъж В, веднъж Е, веднъж Л, веднъж О, веднъж С, веднъж И, веднъж Т, веднъж И, веднъж точка, веднъж Ком. Да, друга такава много емблематична рамка. Благодарение на нея Мохамед Али отказа кебапчетата. Новият сингъл на Мадонна, Can't See Without My Eyes, е записан, когато се е нанизвала